Имам една тайна да ви кажа. Абе, имам една машинка за това. От много време работя Филче. с нея от много време работя. Танго. С Стефи, Таня, Красимира, Ветко, той е. Да, бе. Иска да кажа, тези работи. че не трябва да кажем какво работя. Много казвам сам. Казвам го сам. Друг път ще го казвам. Да тя карам да го. Владе, Бокхаво, ма Бокхали, не съм женска, аз съм мъж, Бокхаво. А Бокхали си Джули, жена е Бокхали. Какво направим? Игнори това, което говори. Няма да сега. И искам да ви кажа, че работим за най-новия мърч. Макарена, идваш с теб? Да, Сей сега малко почини. А да товарим нещата, да видим какво ще товари. Ще правя още на поредица. Ще правя поредица и то ще има до 17-та част. Но искам да ви кажа, че има най-новия мърч. Ще го купете сега. На момент. Е така, натиснете бутона. Е така. Пишете новия мърч на каналът на Емил, на каналът на Иванка Василева. Така пишете. И тук е бутон. И го натискате. Е така. И поръчате. Така правите. И имаме и маратонки. Имаме и маратонки. Маратонките са доста по-готини. Ето го снимате. Защото не може да се дигне кръка. Половината ги видяхте. Ще ви покажа само половината. Ето тениската. Тук пише канала ми. Имаме и дънки, освен това. С дънките имаме и ето това агънце. Агънцето е... Агънцето, ето го. Чакайте. Мисля, че тук ще го щупя този. Ето го агънцето. Дънките. Новия мърч го купете сега на моментът. Ето ги и най-новите маратонки. Имат най-хубавото лого. Най-новите маратонки. Сега купете. Купете си ги. Има и момичешки. Такива розови. Има и пак пише канала ми. Такива розови или лави има. Но всякакви са. На мене ми е любимата тази бяла. И тези сините дънки. Дънки има всякакъв. Дали има и бяли. Но сините дънки са по-красиви. И има и ключодържатели. Примерно като ето това агънце. Има много още. Примерно има лъв. Не мога да ви покажа сега, защото ги няма тук. Да, купете си ги точно сега на моментът. На моментът е така, пишете Емил Неше Василев, каналът на Иванка Василева. Чао!